Хей, шницели, моля ви абонирайте се за мен в V-Box. Мерси! Здравейте, аз съм Диди и помирисах препарата за плочки преди малко. А това е Хикенщикен. Колко е хубав живота. Не? Защо не? Защото е септември. Това значи само едно. Училище. Спокойно, всички го мразят. Най-хубавото е след лятната ваканция да отидеш на училище, да се видиш с приятелите си, те, поне тези, които не те мразят, и да си обсъждате кой как е прекарал, а учителите все ви казват да мълчите. Направо си е несправедливо. Не се ядосвайте, нека бъдем позитивни. Да си позитивен човек не е трудно като цяло. Винаги се намират от тези хора, които досаждат и казват: всичко, което ми се случва, ми е писано. Бог, това, онова. Не знам за какво говоря. Не става дума за този тип настройка на живота. Става дума за мирогледане и начина ни, по който ние виждаме света. Независимо, че идва есента заедно с дъждовете и студовете, домашните и уроците. Нека сме позитивни, пък да видим докъде ще стигнем. Експериментирам в момента с влогове без сценарии, така че имайте предвид, че може да звуча нелогично и неадекватно на моменти. Като във всеки влог. Така, номер едно. Ако имате лош ден, насилете се да го прекарате хубаво. Уау, и започвам с насилие. Колко типично за мен. Казвам да се усмихваш. Може да звучи глупаво, ама нека обясня. Когато имаме лош ден, най-добрият вариант е да си кажем: какво толкова, всичко ще се оправи. Защото както целият свят може да ти скапе деня, целият свят може и да ти оправи деня. Нали? Да. Когато имам такива дни, усмихвам се широко и казвам, че деня ми е хубав. И знаете ли какво? Действа. Как мислите, че във всяко видео съм така усмихнат? Че то направо си е терапевтично за мен. Номер 2. Мечтайте. О, хайде стига, не съм само аз единствения, който си представя, че е на подиума, редом с Тайра Банкс и усещам светлините на светкавиците. Когато съм нервен, дори да си хода по улицата, си марширувам като манекенка и усещам блясъка. Е, това, че си го представям така... не значи, че не изглеждам така. Номер 3. Окей, това на вас, учениците, ще ви е много лесно да направите. Имах моменти в училище, в които просто не ми се мислеше за урока. Просто имах нужда да си се отпусна и така и да си мисля за мои си неща. Малко ушница време. А не върви просто да седа и да си подпирам главата на чина и да не правя нищо. Затова си отварях тетрадката на произволна страница и започвах да си записвам някакви нещата, каквото ми дойде в главата. Абсолютно повърнато от думи. Например, ще дам пример. Сега снимам и много ме сърби ухото, но не ми се чеше сега. Всеки път, когато се прозявам, се преценявам, че муха ще влезе в устата ми. Май трябва да започвам си подръжвам книгите по азбучен ред. Ако улиците бяха червени, светофарите сигурно трудно щяха да се виждат в някои случаи. И ей така, абсолютните глупости. Последния път, когато направих това, мисля, че бях в университета и вместо да слушам лекцията по кой знае какво, си писах глупости в тетрадката. След лекцията, една приятелка от университета дойде и ме пита: леле, Диди, по едно време те гледам в лекцията и ти пишеш и те виждам как си във вихъра си, как разбра за какво говори. Същата девойка по-късно ме помоли за записките ми. Та стана и ясно какво съм разбрал от лекцията. Номер... няма значение. 4. Окей. Номер 4. Добре, че има хора тук. Нещо, което ще звучи като много голямо клише, но послушайте ме. Има причина. Направете добро за някой. Дори да е нещо супер елементарно. Задръжте вратата, за да може някой да мине. Усмихнете се на някой непознат. Кажете на баба си, че не е алкохоличка. Просто неща, които биха накарали се някой да се усмихне. Ще се удивите колко много може да ви се промени деня така. Окей, ще завърша с номер 5. Случва се в такива дни, в които нищо не помага. Не забравяйте, има един приятел, който винаги ще е до вас. Който е винаги там и винаги ще ви разбере. Приятел, който винаги ви кара да се чувствате много по-добре. Храната. Не. Опитайте някой или всички от съветите ми. Може би ще помогнат, може би не. Чувствам се като Алена. Може да се случи нещо, може би не. Аз обаче съм щастлив. А вие? Знаете, че винаги може да ме гледате. Ако искате, може да разгледате ето този канал. Ето тук. Той е на Георги и е много забавно и весело позитивно момче, което много ми харесва да гледам. Ако ви е интересно, може да видите и вие. Разгледайте му канала, кажете му, че е женител. Знаете, тая работи как стават. Имаше анотация, има и линк отдолу, изберете си вие. О, интересна и важна новина. Следващия ми влог, този с въпроси и отговори, ще бъде с един изключително специален гост. Това е нещото, което никой не очаква. Те ще отговаряме на вашите въпроси, така че задавайте ги. Ще се радвам да се абонирате за мен във Facebook, Twitter, Instagram, фототерапия и двата ми канала в YouTube. Харесайте, коментирайте и споделите, дявол го вземе. Аз съм Диди, това беше Хикенщикен. Ня!